Някога ги отглеждах като живот, а сега им пречи, че още съм жива. Когато бях млада майка, всичко, което правех, беше за децата ми. Сутрин ставам преди изгрева. Вечер заспивам с болки в кръста. Не си купувах нови дрехи, за да имат те. Пропусках храна. Когато се учеха да ходят. Как ги прегръщах, когато плачеха. Това е смисълът. Да ги направя щастливи. Но днес те са щастливи, когато не ме виждат. Някога ги отглеждах като живот, а сега им пречи, че още съм жива. Мама, ние имаме свои животи. Нямаме време. Ти вече